горе-долу толкова ще бъдат за него като възможност и в днешната среща. Междувременно Кайо Видал в наказателното поле. Феноменален гол. 4-0 за Лудогорец. Кайо Видал с виртуозно изпълнение. А за пореден път в днешната среща ще кажа, че Родриго Ачинели нямаше никаква възможност за отговор спрямо изпълнението на противниковия играч. Върна Тек Петей с асистенция. Първоначално изглеждаше, че подаването е доста балонно. То обаче достигна до Кайо Видала. Буквално 2-3 докосвания до топката бяха нужни на бразилското крило на Лудогорец, за да я нагласи той за изстрел с по-силния си десен крак. А оттам нататък не ни остава нищо друго, освен просто да се насладим на великолепния гол, с който Лудогорец вече прави победата си. Не просто класическа, а доста изразителна и убедителна. Много, много красиво попадение на Кайо Видал.